От доста години използвам техниката декупаж за украса на великденските яйца. Лесна е, не се използват изкуствени осветители и има много предимства, за които ще ви разкажа в това видео. Нужни са салфетки с красиви мотиви. Взема се най-горният слой на салфетката и се накъсва мотива, който ни харесва. Има вариант, в който може да се изреже внимателно с малка ножичка, но на мен лично ми харесват повече, когато са накъсани. Използва се леко разбит белтък от яйце и четка за рисуване, за да се залепят към яйцето. Абсолютно безвреден вариант. Хубавото е, че ако някой мотив не стане добре, нещо не ни хареса, просто измиваме яйцето с вода и щом е добре изсъхнало, е готово за нова лепенка. Работи се с сварени и добре охладени яйца. Ако има леко напукано яйце, щом се украси по този начин, е отново здраво. Белтъкът заздравява, създава защитен слой върху черупката. Ако искате да имате повече яйца борци тази година, не пропущайте да сложите мотиви на двата овални края на яйцето. Така са по-здрави и се затруднява лесното им чупене. Щом сложите една-две от красивите лепенки върху яйце, оставете го да поизсъхне и след това продължете от другата страна. С малки мотиви се работи по-лесно, големите има вероятност да са нагънати на места. Техниката е лесна, украсявайте с децата си, те винаги са много щастливи да създават красота и ни показват, че могат много повече отколкото си мислим. Не забравяйте накрая да ги целунете и да им благодарите за красивите яйца, които са създали. Весели празници на вас и вашите семейства!